Тук до мен наистина Иван Стоянов, автор на едно от попаданията в днешния ден, изработи и ДУСПА. Виждаме обаче, че е с травма в настоящия миг. Как се чувстваш след тази победа за отбора на Ботев? Нормално, добре. Всеки би се чувствал така след така изразителна победа, добре. Радост сме. Гордо се дигнали глави. Чакаме Левски. Надяваме се и там да се поздравим така с хубава игра и дай Боже победа. Това е. Успя да се разпишеш в днешния ден, със сигурност малко по-специален миг за теб. Да, нормално са доста мачове така сухи мрежи за мен. Но очаквах така да вкарам гол. Случи се днес. Благодаря на Жал, който ме даде така пас в чиста позиция и аз отблязах. Един от любимците на публиката със сигурност е Жоао Пауло. Как успя да се впише той в състава, защото наистина прави разликата в полза на Ботев? Ами да, отначало така малко нормално, все пак е чужденец, докато свикне, докато се адаптира към отбора. С времето свикна, така вижда се, разбираме се на терена. Така желавам за напред все по-добри и така мачове и повече голи да вкарва и така да рада тая великолепна публика. Ще бъдеш ли на линия за отбора, за матча с отбора на Левски, защото вече си вкарал в вратата на тима, особено при това и като футболист на ЦСКА, сега ще успееш отново да вкараш? Надявам се първо така контузията да ми мине по-с време. Вече тренера ще каже дали ще играе, дали няма да играе. Вече там, който и да вкара, важното е да победим. Последния път, когато Ботев отстрани Нефтохимик в турнира за купата на България, стигна до финала. Сега какви са амбициите според теб? Ми гледаме се следващия матч. Всеки иска да играе финал и да спечели купата. Но матч за матч играем, дано нали, да стигнем до финала и да го спечелим. Пожелавам ти това, желая ти успех. Благодаря. И така, един от авторите на головете в днешния ден, Иван Стоянов, с надежди за това отбор на Ботев да се представи добре в турнира за купата на България и разбира се в сблъсъка с Левски, който предстои в Първа професионална лига.